И рязаме на сайта. Така. А, всъщност ето го описанието на нивото. Аз мисля, че съм го изтрила. Ако забравите какво ще правиме, ето ви е, ето ви го тук описанието. Да, за тези, понеже разбрах, че искате да бъдете притискани с срокове и с, нали, да има някой да ви диша във врата, една седмица преди теста, този дизайн, който ви казах, трябва да бъде качен в GitHub. Нали? Режете си го бавно вкъщи, спокойно, преценявате си как да го разпределите и една седмица преди теста да е качена в GitHub. Така, сега след малко ще видим какво значи да съдържа най-малко 5 секции. Ще гледате, значи цветовете се взимат от дизайна, не си ги съчинявате дори и да не ви харесват. Взимате това, което е написал дизайнера. Точно буквално ще видим как се вадят цветовете. А кодът трябва да е подреден, трябва да е коментиран, нали, къде започва, къде свършва една секция. И за WordPress темите, проекта ви казах, че ще бъде създаване на една WordPress тема, дизайнът ще бъде, готов шаблон ще си го изберете, който на вас ви е хареса. Ще ви покажа как да си ги търсите в интернет и едните и другите шаблони. И така, да видим някои неща. Тук съм ви посочила някакви правила и линк всъщност. Ако искате да си търсите нещо, не е единствения начин да си намирате някакви правила за стилизиране на текст. Не сте забравили, нали, че ако попитате как да направите нещо, първият резултат ви обикновено W3 School. Нали? Не сте забравили за W3 School. Там може да правите справки. Тук е някакви нови правила. Подсещам ви, че цветовете, когато могат, трябва да бъдат зададени с три букви задължително. С три знака, три символа. И там CCC, някой пише 6 пъти C, а 3 пъти. Това е закон. Когато може, разбира се. Това текст трансформ правило да ми направите главни букви. Не че нещо, кой знае какво, но някакво ново правило. Може да слагате височината на реда да променяте и да издавате, когато искате големина. Да раздалечавате буквите с letter spacing. Да различавате разстоянието между отделните буквички. И така нататък, и така нататък. Много правила. Сега нещо, което е важно обаче, и не знам дали го знаете, какво значи 62,5% с точка написани обаче. Тъй като знаем за браузърите, особено за по-старите версии, че са си своеравни, и ако кажете 10 пиксела, че даден шрифт искате да е голям 10 пиксела, може да си направите експеримент и да сравните. За единия браузър 10 пиксела е едно, за другия браузър 10 пиксела е друго. Нямате гаранция, нали, че 10 пиксела навсякъде ще са 10 пиксела и затова се използва това магическо число 62,5%, което кой знае защо се равнява на 10 пиксела шрифт, големина на шрифт 10 пиксела. Така че ако зададете 62,5%, това ще се идва 62,5% от основния? Не, казва се font size 62,5. Ето както тук. На бодито задаваме font size 62,5%. Това означава, че на бодито сме задали 10 пиксела големина на шрифта и всички браузъри ще го разчитат като 10 пиксела големина. Сега, за малко ще кажа, ще видите защо е 10 пиксела. Защо фащаме 10 пиксела? Всъщност, а не някакво друго число. Първо имате една нова мерна единица M. Не пиксели, ами M. Срещали ли сте я до сега? Какво прави M? Основни шрифт е единица, цяло две с функционалния по-голям. Ама кой шрифт? Основния ли? На родителски елемент. Тоест, ако имаш айде да го направим, ако искате направо да го напишеме. Тук е важно, нали, да се знае, че когато говорим за M, става въпрос за родителски елемент. Хубавото на това ниво е, че няма да пускаме XAMPP. Не знам колко е хубаво, но няма да го пускаме. Известно време ще го оставим да си почине.
Всъщност половината от нивото ще си почива. Така. Ето тук, направо където съм ви сложила ресурсите, след малко ще ви покажа. Качила съм ви гидка по ресурси, които да ползвате. Така. Да, ама не е PHP. HTML. Сега тези три пъти може да си правите, не може, ще си правим HTML файл, обаче аз съм отвикнала и го написах PHP. В момента да го прекръстя. Значи ще ни трябва HTML и CSS файл. Така ще ни трябва до някаква степен да ни е разделен екрана на две. И така, да вържем стиловия файл, преди сме забравили. Така, супер. Добре, значи това ни е бодито. Нека да имаме div. Да, да, и сега ще го направя бяло. Нали така се разбрахме да го правим. Беше от... Не, откъде беше това? От Preferences. Ето тук. I feel. Ето така, нали? Добре, нека да имаме един div, който да ни е с ID first. Него да имаме някакъв демо текст. После да имаме div. Пак да имаме демо текст. И имаме div. Сайти. Така. Супер. Значи слагаме на ID first. Font size 62,5%. Така, обръщайте внимание обаче, че трябва да е с точка, а не с запетайка, защото ако го напишете с запетайка, няма да ви го приеме като нещо коректно написано. Няма да се станат нещата. Така. Моля? 62 точка. А, не, отзад няма нужда, когато едно правило няма нужда, точки и запетая. Да. Няма нужда. Следното правило няма нужда. Тези точката и запетайката се слага, за да се разделят правилата едно от друго. Следващото нека да ни е... Малко почна да ви съкръщавам. Font size да ни бъде 1,5 m. А third, пак да бъде 1,5. Всъщност това исках да покажа. Пак да е 1,5 m. При това положение, нали, се очакваме, че този, ето тук шрифт, трябва да бъде най-голям. Да бъде по-голям всъщност от втория, от средния. Да видя как ще го стартирам, да ще мога да го стартирам от тук в браузъра.
И ето го, нали, тези двата шрифта, които задавахме по 1,5 м, нали, са различни. Този е един път и половина по-голям от този. Нали, на този му казахме да е един път и половина по-голям от родителя, защото този е 10 пиксела, този е 15, а този вече още един път и половина, 22,5 пиксела някъде. Нали, не са еднакви. Това е семовете. В някои случаи може да се окаже, че е удачно да го използвате. Има една друга мерна единица, обаче рем. Каква е разликата между рем и ем? Когато имаме рем, задаваме някаква големина на шрифта на родителския елемент, на, не на родителския, а на root елемента. Като обърнете внимание, че root елемент в един HTML документ, а това е HTML всъщност. HTML елемента е root елемент. И спрямо него, след това, може да използвате, нали, това, което казахме преди малко, което Ангел каза преди малко. Примерно, ако зададем на HTML 62,5% големина и след това на бодито зададем два пъти рем, колко ще е големината на точно? 20. Така. После, ако H1, нищо, че H1 се съдържа, е дете на боди и на него, ако зададем два пъти рем, неговата големина пак ще е 20 пиксела. Нали? Няма да имаме разлика в размер. Няма да има тази разлика, нали, нарастваща, тези нарастващи текстове, които имахме при емовете. Хайде да го направим и това, да го имате. Всъщност аз може да направя следното нещо, направо да ги дуплицирам, за да не пиша. Тази папка ще ни каже duplicate, ще кръста текст 1 и ще отворя вече файловете, които са в текст 1. И тук файла ми HTML ще се казва rem. И сега вече стиловите правила ще бъде добре и first да си има. На HTML ще зададем 62,5% големина. 5%. А тези трите ще бъдат с по 1,5 рем. И би трябвало, като ги отворим, да имат да са еднакви по размер. Папка текст 1. Да видим. И ето, те са еднакви. Нали? Защото са с една и съща големина. Пример. Това е удобно, много с когато трябва да правите мобилни, нали, дизайн за различни размери на екрана, и е по-лесно да се изчислява големината на шрифта, примерно спрямо някакъв родителски елемент, спрямо основния елемент. Ще увидите това, като почнете да режете и ще усетите, нали, удобство да ползвате тази мерна единица. Да видим нещо друго, какво интересно имаме тук. Има ли някой, който да не му се е налагало да ползва Google Fonts, да си добавя до тук? Ти? Не си ползвал. Добре, значи да покажем, има ли някой да е ползвал Google Fonts, да знае как се добавят Google Fonts? Ползвали сте. Добре, много е лесно. Всъщност, защо ползваме Google Fonts? Защото да си гарантирате, нали, че вашия клиента на вашия сайт ще вижда този шрифт, който ви е задал дизайнера.
Нали, един от начините е да свържите с Google. Нали, казвали сме, че задължително какво беше, трябва да имате поне два шрифта. Нали, шрифтовете са серифни и не серифни шрифтове, т.е. да има поне този, който той е казал и класа там сериф или сан сериф. Нали. А по някой път може да изреждате и повече шрифтове. Но за да гарантирате, че ще вижда точно това, което искате, вариантът е да го свържете с Google Fonts. Единия вариант е да го свържете онлайн, а другия е да го импортирате, да го имате в папката на проекта. Как се прави това? Супер интуитивно е. Единствено трябва да запомните, че трябва да отидете в Google Fonts. И оттам нататък търсите шрифта, който ви е заплюл дизайнера. Ако не го намерите, ще му кажете да ви го даде. Между другото, хората, които се занимават с такива неща, само като видят един шрифт и го знаят кой е. Знаят му името, знаят го откъде да си намерят, те си запазят бази данни с шрифтове и не е никакъв проблем. Нали, хора, които се занимават с обработка на текстове, нали, на книги, вестници, списания, сайтове, си пазят бази данни с най-различни шрифтове. Така, търсите някакъв шрифт. След малко ще си имаме и готови дизайни, от които ще знаете какво да търсите. В момента да предположим, че е този шрифт. Е шрифта, който ни трябва. Нали? Тук може да си му увеличавате размерите, да си ги намалявате, да ги видите под формата на едно изречение, на параграф, да му видите азбуката, числата да му видите. Мисля, че тук можете да даже и да си напишете нещо, което вие искате. Така, виждате ли хубаво между другото? Бутона плюс, аз си загубих всъщност пратиш. А, ето го, ей този шрифт. От плюса, то даже отдолу ви подсказва, пише Select this font. Нали? Плюсчето. И той ви казва, че сте го избрали. Супер. Ето го шрифта. Варианта може да си го смените, да си го изтеглите. Нали, да го използвате и отдолу вижте, че пише единия вариант, нали, това, което ви казах, да го свържете онлайн. Как се свързва с линк? Копирате този линк и си го слагате в хеда. То даже пише, ето, просто четете какво пише. Значи, за да свържете този шрифт към вашия проект, копирате линка отдолу. И след това как го прилагате? Прилагате си го като най-обикновен шрифт. Нищо особено. Другия вариант е да си го импортирате. Може да си го импортирате от тук, пак през URL. А може и да си го свалите, нали, да си ви върви заедно с папката с проекта, с шрифтовете, да си имате папка шрифтове. И там да си го сложите, да сте 100% сигурни, че вашия посетител на сайта ще види това, точно това, което вие искате. Сваляте го и го слагате в папката с проекта си. И след което пак го използвате по същия начин, както обикновен шрифт. Все едно, че ако имате разположен, все едно това ще я потъпите да имате разположен на компютъра си. Значи, важното е да знаете какъв шрифт търсите. И да стигнете до Google Fonts. Там нататък четете опътванията. Нали? Има ли проблеми тук? Да се върнем, защото... Тук даже ви са ви описани стъпките, но мисля, че изобщо няма да имате нужда да четете в презентацията, просто отивате на сайта и си го ползвате. Ако искате да направим една почивка преди да отворим Photoshop и някоя PSD, пушите по една цигара, който пуши. От презентацията като... Не от презентацията, от програмата, само че не съм го сложила на нов ред, а и линка може би нещо не работи. Значи в GitHub сега ще ви пусна
докато оправя този линк, не знам защо не работи, нещо има щупено в него. А може и да не съм го добавил, защото съм още много късно го правих. Ще пробвам от тук да я дриша ангономер. И да направя GitHub, дали няма да стане. И да ви пусна линк. Където да си свалите PSD-то, върху което ще работим днес. Така. После ще ви го вържа в програмата. Нали, този линк. Сега ще ви го пусна във Facebook. Намерила съм едно така прилично добре подредено и ясно PSD, което може да режеме заедно. Тук имате други PSD-та, които просто може да си ги свалите да ги разглеждате. А PSD-то, което на което трябва да прилича това PSD, което вие ще режете, това, което ви казах, че трябва да си го нарежете сами с 5-те секции, трябва да прилича горе-долу, ето на това PSD Surfers. Аз ще ви ги покажа след малко, аз съм ги отворила в Photoshop. Сега, как си търсиме всъщност тези PSD-та? Изобщо не е трудно. Пишете Free PSD Templates. Пишете Free PSD Templates и тук ще ви затрупат, просто ще ви залеят с PSD-та. Отваряте си и разглеждате си някой, който ви е приятно да го гледате, защото доста дълго време ще прекарате през него, нещо, което ви е приятно за окото, него си изберете и почнете да си го режете. Така, вижте колко много ви се зарежат, което си харесате това. Това, което аз ви казах да изберете, горе-долу трябва да прилича на Surfers. Ето го този Surfers, само да махна сините линии. Нали, ето, какво значи да има секция? Ето има, примерно, някакъв хедър. После има някаква друга част. Ще логически, нали, това PSD е разделено на различни части. След малко ще разгледаме и в самия Photoshop как са разделени. Това е футъра. Нещо е такова, си търсете. Сега, ако чак толкова, въпреки съм няма, че я да намерите, замете това и нарежете Surfers. Но предпочитам да са различни, нали, за да не се изкушавате да си обменяте файлове. Всеки да си намери нещо, което на него му харесва. Нещо е такова. Тези, които са на 5 и на повече части, са едни дълги такива PSD-та и може да ги прелистате и да надолу и да ги скролвате. И след като си свалите PSD-та, отваряте го в Photoshop-а. И сега, какво правим в Photoshop? Surfers, както ви казах, е едно хубаво PSD. От тази страна, няма да казвам ляво или дясно, от тази страна са подредени отделните слоеве. Тъй наречените групи от слоеве всъщност, които наши ни интересуват и от които ще се ръководиме. Горе-долу по тези слоеве, както са разпределени тези слоеве, когато едно PSD е хубаво направено, по тези слоеве ще се ориентираме как да си разделим на секции самия HTML. Защо? Защото виждате ли го това око? Примерно, ако можете да четете, то е малко древен шрифт, но вижте какво пише. Social Icons Dark и като ги изключите, това са ви ето тези тук икони. Нали, подредена е PSD-то отгоре надолу, на части. После това ви е, аз пак го изключих него. Примерно да махнем меню, ето тук пише меню. Това е групичката от слоеве, които после ще разглеждаме, за да направим менюто. И така нататък, око по око, като изключвате, ще видите за коя секция отговаря. Това ви е тази част с слогана.
После имаме сърфборд. Това е цялата ето тук тази част. Отделно обърнете внимание, че тук има едни стрелки. Тоест влизаме в тази част за дълбочина. Примерно аз пак попаднах на... С Ctrl и плюс можете да си увеличавате PSD-то, да ви стане по, нали, в по-голям размер да го виждате. Както с браузерите. Пак отворих Social Icons. Нали, тази стрелка ми отваря още слоеве. Тук имаме папка Facebook. И какво имаме в папката Facebook? Имаме логото на Facebook. Като го изключим, изчезва логото. Така потвърждаваме, че сме в правилния слой. Така ви е кръгчето на Facebook. Затваряме го. Следващото кръгче е Instagram и така нататък и така нататък. Нали? Това е едно хубаво направено PSD. Всичко е логически разпределено в слоеве. Всяка група от слоеве сложена е групирана в съответната папка. Кръстени са по логичния начин. Докато на Миро PSD-то, това от което той реве, много вижте как е направено. Нали? Ето сега, то е красиво, нали, като дизайн, обаче питайте Миро колко време му отнело. Съжалявам, виждате ли отстрани? Аз няма как да го вържа, да ги виждате в по-голям размер. Ето тук какво пише. Първо, че е написано, айде да речем Home. Home, какво е Home? Добре, Home е ето тази част. Се казва Home. Нали? Нещо, което... Не, някакъв тип header, нещо. Home като част от страница. Нали? Не е окей. Okay. После имаме топ продукти. Нали, нещата, излично ви казвам, че се кръщат, защото това ще ви е съответния коментар, нали? Start section top products, end section top products. Нали, секция топ продукти нямаме. Имаме евентуално топ products секция, пример. А и някои от нещата Миро си ги е подобрил ги, нали не, точно в най-суровия вариант, в който той е взел PSD-то. После имаме ляво, какво значи ляво едно? Ляво едно, ляво две, ляво три, нали това е кофти и направен дизайн. Ако го сравните с другия дизайн, просто не, той изглежда добре, но като подредба, а и това май не е най-кофти от цялата папка с PSD-то, които той ми изпрати. Тъй, че когато си избирате нещо да режете, гледайте да ви е подредено ясно. Тези секции ще ви помогнат да си нарежете добре HTML. Сега. Как се процедира, когато получите един такъв PSD дизайн? Това го махаме вече, няма нужда да го гледаме. Казахме, че сърфарите ще си, евентуално може да си ги направите за упражнение. А ние с вас ще режеме ето този дизайн, персонал, портфолио, имате го онлайн от GitHub, може да си го изтеглите. Вижте той колко го е разделен на секции. Ето header, портфолио, my services, about, contacts, reviews, copyright, колко са 6-7 секции. И като го листите надолу, нали? Всяка една от тази част тук отговаря на някаква част от PSD-то. Примерно About. Кое е About? Сега ще видим кое сме изключили. Ето тази част е About. Тук, където изчезне. Така, как се процедира, когато получите едно такова PSD? Нали? Започваме първо. Разглеждаме го внимателно. И се опитваме да разграничим отделните части. PSD-то, ако е подредено хубаво, пак казвам за N-ти път в самия дизайн, много лесно, даже вие ще използвате и за ID-та, и за имена на секции, и за класове, ще използвате това, което ви е сложил дизайнер, нали това ще ви е от помощ. Значи започваме първото нещо, което е да описваме какви, първо какви секции имаме, нали всяка секция ще ви е един div, след това влизате в всяка една секция и почвате да описвате какви елементи имате в тази секция. Айде да започнем
да започнем от тях, да започнем да ги правиме и постепенно, нали, ще ви показвам бутоните, които ще ни трябват, се намират тук в тази част, вашето ляво. Няма да ви трябва някакъв супер виш пилотаж знания в Photoshop. По-важно е, ще, нали, бавно и поспокойно да си планирате HTML и след това да може да го стилизирате максимално. Значи планирането на HTML е с цел след това да можете максимално лесно да го стилизирате. И така, почваме да режеме. Свалихте ли си всъщност PSD-то от GitHub? Успяхте ли да го свалите? Как, нали, няма проблем. Добре. Трябва ни един индекс HTML и един стил файл. Аз не съм го рязала, изобщо не съм го се упражнявала върху този. Нали, виждам, отварям го заедно с вас общо, взето сега за първи път, само го прегледах, че е добре подреден, така че може би решенията, кое как ще разпределиме и как ще напишеме, ще ги взимаме заедно, нали? Ако някой ви се стори, че е по-добре да се направи нещо друго, ще казвате. Беше персонал. Портфолио, мисля, че беше. Нали, стандартното, пишеме си първо заглавието на сайта, тайтъла на HTML-а и си връзваме CSS. Така. Сега, тези сините линии, които те наречените гридове, които виждате. Може да си ги включвате, може да си ги изключвате, но обърнете внимание, че горе-долу нещата в PSD-то са, при да ги изключа, да погледнете, че нещата в елементите в PSD-то се разполагат според гридовете. Нали? Не са нафърлени безразборно. Примерно вижте, че цялото съдържание отгоре надолу върви от този грид, от тази синя линия до тази синя линия. Нали? Центрирано е съдържанието. А как е центрирано, нали, за да имаме пълна широчина на бодито и след това да съберем, спомните ли си, за да съберем някакво съдържание в отделните елементи, да го съберем до някаква определена широчина. Трябваха ни рапъри или рапъри, контейнери, нали, такива дилове с такива ID-та. Тоест, първо, че ще имаме div с ID header, нали, който ще ни е този, един div. После ще имаме div с ID portfolio, който ще е този. Малко бавно, къде е портфолиото? Ау! Значи, първа издънка на това PSD, гледайте къде е портфолиото, виждате ли? Е, това е портфолиото, нали? Кофти са, трябва да са подредени едно по друго. Ну, айде, може да му намерим още косури в... Аз очаквах да е следващата секция портфолио, а тя е чак четвъртата секция, няма значение. Сама и Services, кой знае къде е. А, тя нагоре тръгва. Така, значи това са ние отделните по-големи секции, които, в които обаче трябва да съберем съдържанието. И сега, като почнем да режеме, може да се окаже, че ще ни трябва един div с ID wrapper, в който ще слагаме отделните секции, а може да се окаже, че е по-удачно да сложиме секции и във всяка една секция да има div с class wrapper. Това ще го видим после. Така, като гледам, може би втория вариант ще е по-добре, защото тук имаме фон от край до край, тук нямаме фон. Така че може да тръгнем с втория вариант или правиме така. Описваме div с ID. Първия е header. Така, ние няма да ги опишем всичките. Един-два ще направиме. Div с
с ID, следващия about трябва да е това. Да, това е about. С ID, about. Добре, и айде още един да сложиме. Div. С ID, третия. Services, може би. Да. Може и буквално да пръсти My Services. Както си е по пизди. Супер. Сега, за да съберем съдържанието, казахме, че ще ни трябва по един div с клас wrapper, в който ще редиме съдържанието. Като кажем, че wrapper, нали, всичките тия дивове ще бъдат на 100% широки, обаче рапъра ще бъде на 90% примерно. Това ще означава, че всичкото съдържание ще бъде центрирано и ще взема такова пространство, което кажем на рапър. Значи във всеки един от тези дивове има по един рапър. Така, все още не пишеме никакъв CSS. Като начало почваме да гледаме във всяка една секция какви елементи има. Така. Може да си го увеличите малко, за да виждате по-добре. И отваряме хедера, да видим хедера какво има. Отстрани. Background, супер. BG е за background. Дали ще ви трябва в някои моменти да го изключвате. Случай, че това не ми помогна. Само ще си направих BG и то всичко изчезва. Така. Имаме някакъв текст. Това е този елемент. И другото е менюто. В менюто се съдържа. Да почнем с меню. Така, имаме меню бътън. Това е тук, това сандвича. И това цялото меню е зададено. Всичките бутони са зададени по този начин. Добре. Значи имаме лого. Помните ли за логото какво беше правилото? И освен това? H1 задължително. Трябва да е H1 задължително. Така, значи ето това цялото нещо, понеже е разположено на една линия и след това ще ни е лесно да го наредим. Ето това цяло нещо, ще си го сложим в един div с ID nav. Нали, нарочно използвам много дивове и много ID-та, защото като начало ще ни е по-лесно да се ориентираме и да режеме. С течение на времето може би ще си вкарате действие. Нали, не е проблем да използвате HTML5 елементите. Нали, там nav и така нататък. Много не ги знам. Важно е да разберете принципа, нали, как започвате, как редите и изобщо как режеме. Така. Значи слагаме си div с ID nav. ID nav и в този div първо беше hash 1 link и тук си слагаме логото. Логото най-вероятно ще е някаква снимка, затова тук си слагаме снимката. После ще я вържеме. Така, пишем си лого или нещо друго, което трябва. Сега, нали, предмет днес не занимаваме с снимките, затова го оставаме празничко, то ще излезе като... След това имаме навигация, нали, UL, ненумериран списък, в който редиме 1, 2, 3, 4, 5, 6. Така, сега, за да вземеме, ще си ги пишеме, сега няма да можем да ги изкопираме, ме ми се щеше да ги изкопираме, значи пишете си Home, About, My Service и така нататък. Имаме 1, 2, 3, 4, 5, 6. И сайта ма, пишете си ги буквално, каквото е написано там. Home. Може да пишете с малки букви и след това да сложите uppercase, нали? Както решите.
out. Nicer glasses. Почваха да изкачат някакви неща, които не ни трябват. Тук задължително, нали, спазваме, трябва да редиме много хубаво, защото не се ще, докато нарежеме тия 5 секции с всичките наброи елементи вътре, и ако нещата не си ги редим и стане една каша, после ще ни е много трудно да стилизираме най-малкото. Така, те ще внимавате, подрежете хубаво, след малко ще сложим и малко коментари. Къде започва една секция, къде свършва. Портфолио, testimonials. Защото ще загубим изобщо всякакъв ориентир от някакъв момент нататък. Testimonials. И последното, контакт. Сандвича там за менюто ще го оставим. Сега няма да го добавим. Контакт. Така. Сега, хайде да сложим където почва div с ID header. Може да си сложите един коментар. Section header. Така. И тук след като свърши да си напишете end section. Да си знаете, че от тук е започнало, до тук е свършило, и после като стилизирате, нали, също ще ви помогне това. Така. Само, че ние още не сме свършили, нали, съсещате. Имахме още един, това ни е нава. А тук имахме някакъв div с ID текст, доколкото си спомням. И в този текст какво имаме? Това Hello, I'm Jonathan Doe. Това е пак някакъв, нали, при всички случаи е в div. В този div има някакво заглавие. Ще го сложим да е h2, да не е h1. И после има някакъв параграф с някакъв текст и един бутон. Харни. Нали така? Сега. Айде да го отворим, защото тук вече това меню сме го направили. Текст си отваряме. Много ми се иска, като влеземе тук, нали, влизам в съответния текст. Ето тук. Сега взимам си бутончето за текст, което се намира отстрани в тази лента и е Т. С буквичката Т. Като го взема него, мога да влеза в текста. Той ми казва, че този шрифт го няма. Супер, не съм се и съмнявала. Значи селектирала съм този слой, в който се намира текста. Взела съм си бутончето, което е за текстове. И отивам тук, за да не го пиша това, го копирам. Добре, да разбрах, че го няма. Той ще ви досажда, докато не... Добре, замени го, айте, замени го. Значи, когато нямате този шрифт, той ви подканя да го замените с нещо. Вие го заменете, кажете му окей, докато да се разкара, нали, за да може да работите да смъквате елементи, но не запазвайте, нали, да си остане оригиналния шрифт, да може да го видите кой е. Така, копирахме го това. И сме в текста. Разбрахме се, че това ще е някакво H2. А само да видя дали... Аз добавих някакъв параграф. Така. И после казахме, че има P, в който ще изкопираме lorem ipsum. За да изкопираме lorem ipsum, нали, трябва да отидем на съответния слой
и по същия начин. Сега, тъй като ние още нищо не позиционираме, ще разкарам гридовете, защото те ни пречат. Махаме ги от View Clear Guides. Така малко по... Така, обаче трябва да съм... Момент. Трябва да сте пак в слоя. Така. Сега сигурно пак ще ми предлага, да. Добре, замени го. Искам да го изкопирам. Така. И в този параграф, сега ще тук изядох едно лъ. Така, остана ни само бутончето, него няма да го копираме, то е ясно, че е линк, в който пишеше Hire me, мисля, че. Да. Пазваме си това, което сме изпонаписали до сега. Няма, нали, ясно ви е как вадите текстовите елементи. Просто влизате във всеки един слой, за да не преписвате, с бутона за текст, с копи и прехвърляте в HTML. Сега, как се връща назад действията? Да видя дали мога да си възстановя. Секунда само да направя една справка. Мисля, че беше с Ctrl. Момент. С Alt. Ctrl, Alt и Z. Да пробвам да видя дали ще ми възстанови шрифтовете. Не. С Ctrl и Z връщате по една стъпка назад. Нали, това е стандартното, но проблема е, че вървите напред-назад, напред-назад, с Ctrl и Z, нали, не работи по нормалния начин, да може да си връщате до там, до където ви трябва. Затова ще го затворя. Момент. Искам да го затворя и да му кажа обаче, при всички случаи е нещо като ресетването с намарджените и падингите. Тъй като в случая говорим за текстове, значи първото нещо, което трябва да направим е на HTML да зададем font size. Font size 62,5%. За да уеднаквим големината на шрифтовете. И от тук нататък, нали, ще използваме REM. И всеки един шрифт ние ще го взимаме в пиксели, ние ще го преизчисляваме през 10. То ще делим на 10 и ще видим колко ремове ще слагаме. Така, айде да на този хедър да видим, да се ориентираме първо кой е шрифт. Той без това през цялото време пищи, че го няма. За да видим какъв шрифт е използван в PSD-то, какво правим? Пак трябва сме с бутона за текст, нали? Бутончето Т. И минаваме. Общо взето шрифтовете са един или два, не са 20. Ще ги проверим кои са. Първо в менюто, къде беше? Момент, в менюто, в логото няма текст, т.е. снимка. Така. Значи отиваме при бутончетата и проверяваме текста. Междувременно може да си и... Така. Ето го, шрифта е Montserrat Regular. Сега. И горе пише 14, за да видим пикселите, обаче, мисля, че... Хайде да го заместя пак, значи Montserrat е шрифта. 14 пиксела, просто исках да видя дали е истина това, дали е 14, добре да е. 14 си е, да. Защото по някой път лъжи, не мога да разбера точно кога, но... Да не стане грешка, значи 14 пиксел. Значи шрифта ни е Montserrat. Да видим тук кой е шрифта. Ето в тази част. Така, изглеждат ми еднакви. Но за всеки случай ще погледнем и в тази част. Ма не, тук е Open Sans. Дай си ги запишеме. Open Sans, значи обаче пикселите са пак 14. Montserrat. Open Sans, 14 пиксела са до тук. Така, няма да ми ги заместваш. А заглавието
Пак е Монсерат, Семи Болт, добре. И да се ограничим в тази секция, нали, за днеска. Къде ми изчезна чиката? Видим и на Хайерми. На Хайерми е пак и Монсерат. Значи шрифтовете, които ни трябват, са Open Sans и Монсерат. Тоест отиваме в Google и си ги търсим. Дано да ги намерим. Първия. Значи разликата между тия шрифта могат да ги видят само хора, които се занимават с шрифта. На мен ми изглеждат еднакви всичките, но хората, които се занимават с това, те го виждат. Нали, като... Ние изпълняваме каквото е написано това. Взимаме си Open Sans, нали, по начина, който гледахме преди малко. Така. Си го импортираме от тука. Сега, за да виждаме, нали, сега не е ограничено времето, но за да виждаме точно какво правим, е хубаво. Аз сега ще го изсваля. Сега ще го вържем с линк, ще си сваля шрифта в папката, за да можем да го и ще го импортирате вкъщи, ще си го импортираме по другия начин. Така че да си ползваме реално Open Sans. То може би през интернет всъщност ще го прихваща, но за всеки случай ще ги направим и по двата начин. Така, в главата казахме, че го връзваме в хедъра. Open Sans и другия ни шрифт беше Монсерат. Къде се затваряш? Монсерат. Това е по първия шрифт. Това е малко по-такъв сплескан. Така, връзваме си го и него. Може да. Това мисля, че не ни ли даде и линк. Да, ще ти даде, да, точно така. Айде да го вържим и двата едновременно, прав си. Можеш, да, наистина. Ще го добавя тук и след малко ще се върна да ги добавим и двата. Добре, да, аз не съм, то ми стои, че и двата са... значи втория линк, той автоматично ти го е генерирал. Втория линк ти генерира и двата, защото те не са затворени. Виждате ли го? Тук пише Монсерат, такава чертичка, Open Sans. Момент, че много го увеличих и то. Ето, Монсерат и Open Sans, те се избраха и двата. Значи първия линк става излишно. Добре. Супер. Сега. Най-вероятно, като почнете да режете и като преглеждате всичките секции, ще видите, че глобално може би е добра идея на бодито, най-вероятно може да му зададете един шрифт, размер на шрифт, примерно в случая може би ще се окаже, че тези 14 пиксела се повтарят при по-голяма част от елементи. И може да се окаже добра идея глобално на цялото боди, за да зададете размер на шрифта 14 пиксела. И така по-голямата част от елементите ще имат този шрифт, но това ще го видите като почнете да режете. Така, за сега казахме, че кой беше с начин навигацията, беше с 14. Този текст беше с 14 пиксела и всъщност само H2 беше с... ще се върна вие колко беше, защото забравих. Но можем на целият този div, как беше, на хедъра, целият хедър да бъде с... font size 1,4 rem. Нали така?
Сега да видим как бяха нещата с шрифтовете обаче. Не тука. Нямам спомен как бяха. Май това беше... Трябва да ги проверим наново. Това беше Монсерат и това беше Монсерат, а това беше Open Sans, ако не бъркам. За да не го отварям и затварям отново, ще го напиша по този начин. Значи пак можем да сложим на хедера Font Family. Как се пише това? Mont... Монтсерат. Той, правилно съм написал, Монтсерат. А мисля, че е Sans Serifен, поне такъв ми изглежда, нали, изчистене. Добре. Значи целият хедър ще е с този шрифт, размера на шрифта ще е 1,4 рем и обаче H2, което се намира в div с ID текст. Беше с големина на шрифта. Ще го видим колко, но шрифта беше Open Sans. Open Sans. А големината на шрифта беше... Това беше... Hello. Така. И големината на шрифта е 55 пиксела. И обърнете внимание, че е bold. Да, semi-bold. Така. Значи първо, че е 55 пиксела. Да не забравим. Значи font size. 5,5 рем и сега болт знам за фонт weight, ама семи как се задава, нямам представя, ще направим справка. CSS семи болт. Семи болт фонт weight, как да го напишем? Font weight. Да ще видим. Ами слага се някакво тегло. Я да видим, между другото, тук, ако разгледате, ако обърнете внимание в това е Open Sans шрифта. Искам да се върна назад в самото демо. Тук мисля, че беше, можехме да пробваме момент Open Sans. Се и къде отидох аз, защо не ми... две думи. Така. Да го изберем него. Това е редовния размер. Semi-bold е 600. Значи може да сложим font weight 600 и това ще бъде все едно сме казали semi-bold. Виждате ли го? Ето тук. В средата имате опциите. И те са ви казани. Примерно bold е ако сложите font weight 700. Това ще ви се едно, че сте казали font weight bold. Ако кажете font weight 600, може би има някаква разлика между bold и semi bold. Значи пишеме font weight 700. 600. Font weight 600. Така. Какво стана бутончето? Бутончето не сме погледнали размера. Размера на шрифта на бутона. Трябва да отидем в HireMe, в текста, да бъдем задължително.
Размерът е само 14 пиксела. Значи той ще си го вземе от основния размер. 14. Да. Толкова. Сега другото нещо, което ни остана да сложим на текстовете, какво е? Да им сложим цвят. Нали? Всички цветове са бели. Значи home е в черно, защото ви е показано, когато е on hover, какъв да бъде цвета. Нали? Айде ще сложим color бяло на всичките, обаче ако сложим в момента цвят, за сега ще оставим цвета, защото като сложим бяло, ще ни чете на всички текстове и ще стане забавно. Нали? Няма да сложим, слагаме цвят на този етап. Ще ги оставим за после. След като сложим фон, тогава ще сложим цвят отгоре. И така малко по малко нарежете до неделя поне 3 секции. И на трите секции да определите размера на шрифта, вида на шрифта, който е, и дали ще е font weight, какъв font weight има. Размер, вид на шрифта и дали ще има някаква белина. Видя нещо, само да не сме пропуснали по презентацията. Сега, аз съм описала какви бутони ви трябват по принцип и къде се намират и кой какъв е, но на този етап този бутон ще ви е най-нужен текст. И не забравяйте да бъдете в съответния слой, за да може да селектирате текста, който ви трябва, за да му видите шрифта, как се казва. И да му видите колко му е размер. Трябва да бъдете в слоя, за да го селектирате него. Така. Искам само да видя нещо. Мисля, че не пропускам. Тук имате някакъв малка информация за някакви селектори. И това е общо взето. От тук нататък трябва да седнете. Първата секция направихме. Значи може да нарежете втората. Да видите как ще го разпределите, на какви елементи ще се съдържат във втората секция и да опишете с HTML код. Примерно, тук какво имаме? Имаме заглавие на секцията. Нали някакво? После имаме някакво подзаглавие, може би, после имаме параграф, два бутона. Тук имаме ненумериран списък с отделните икони, нали, за Facebook и така нататък, които към момента, нали, вече е съвсем спокойно, може да използвате Font 8 за тях или някакъв друг от този тип. Мисля, че може да намерите тези икони, за да не ги използваме като снимки, да не ги правим снимки. И е тази секция My Services. Ако искате, можете и до края. Това като вие като домашно до неделя да го направите, защото следващия път, какво ще правиме?